Това утре сега следва един урок по етика от самия председател на комисията по етика. Знаеш ли кой е? Хич неща да знам. Не искаш ли да ти кажа кой е? Не, благодаря. Гледаме BTV едно неделно патриотично изказване на Волен Сидеров на митинга на Атака в центъра на София. Кое е важното? Че са се събрали няколко хиляди човека и дигат плакати с надпис "Мразя". Мразя ви! Омразата става пример за поддържание в днешна България. И аз питам на къде върви държавата ни, ако днешните протести с надпис "Мразя" са образец и поддържание на младите хора. Я виж ти, да не е станала някаква грешка. Това не е същият Волен Сидеров, когото познаваме. Това е новият шеф на Комисията за борба с корупцията, защитникът на парламентарната етика, примерът за младите. Румене, да покажем на младите няколко примера на господин Сидеров, достойни за подражание. Защо вашата партия не ме блъски? Защо? Отговори веднага. Отговори веднага тук. Искаме отговор. Няма физически не ми позволи. Отговори защо? Защо така, господин Сидеров? Не ви стигна да притискате журналистиката, а трябваше да унижавате и органите на реда. Омразата става пример за поддържание в днешна България. Защо пипате народен представител? Защо пипате народен представител? Защо си въвразявате? Защо се намесвате как не бе работа? Точно това му е работата. Вие нямате право да пипате. Знаете ли го това нещо? Това знаете ли го това нещо? Пипате ме, блъскате ме. Не е верно, съм пипат. Как се казвате? Полицай Тодор. Полицай Тодоров, от коя район сте? След като Тео Ангелов и наведения полицай получиха своите уроци по етика, джентълменът Сидеров поднесе комплиментите си и към бременната Лора Крумова. Не се занимайте с журналистика тогава. Гледайте си домакинство, отдайте се на хормоналните проблеми. И това ще дойде спокойно. Това е вредно, между другото. Оставете неща, които просто явно не може да се справяте с тях. Зарежете ги, бъдете си домакина. Не само колежката Крумова, но и цялото женско съсловие бе запратено до печката. Аз не знам защо ги напират толкова жени да стават водещи, след като по-добре да си гледат сами да раждат деца. Но етиката изисква истината да излиза наяве, особено когато насреща ти е нейния патрон. Не ми хареса факта, че се опитвате да ме изнудвате и да ми казвате, че няма да дойдете, ако не излъча нещо, което вие желаете. Няма да стане, господин Сидеров. И аз питам на къде върви държавата ни. Нищо не може да спре Волен, нито една бременна журналистка, нито охраната на Министерски съвет. Не ме спирайте тук. Не ме спирайте. Не. Много ви моля. Господин Сидеров. Не ме спирайте и вие. Много ви моля. Няма да закачате нашия оператор. Не, никой няма да закача. Освободете го да влезе вътре. Аз видях, че Омразата става пример за поддържание в днешна България. Явно е, че етиката трябва да бъде наложена с груба сила. Как груба сила? Волен е един богоязлив човек, сложил маската на жертвен агнец. Господин Сидеров, какво искате да кажете на протестиращите? Аз им казах, вие не слушате. Казах, че ще се моля за техните души. Казах, че те не знаят какво вършат. Не знам дали те не знаят какво вършат, но след като се помоли за протестиращите, отправи към тях смирени слова. Хайде, ку***те на Бойко! Отивайте си, вземете хонорарите! Заминавайте! Но благите слова бяха придружени и от благи намерения. Митко, към тебе ли са тези цветущи думи? Ела те питам, що лъж! Защо телевизия? Той да не е... Той оператор! Той оператор! Айде го футам отгоре! Омразата става пример за поддържание в днешна България. Не знам дали етиката включва фукване отгоре, но явно Волен Сидеров страда или от двуличие, или от раздвоение на личността. Може би ние не сме се научили на новия етичен кодекс, наречен Волен етика. Етика на омразата. И аз питам на къде върви държавата ни. Оставаме младите хора сами да изберат дали това е образецът, на който да подражават. Скъпи приятели, и аз държа ще се включа в позицията на господаря на ефира от името на всички останали водещи на предаването. От името на Малин, Зойка, Геро. Ние подкрепяме колегите журналисти, които се включиха в кампанията на протестите и игнорират Волен Сидеров и неговото поведение.
Вчерашните обидни и конкретни квалификации, които той си позволи да даде от ефира на предаването си, минаха всякакви граници и са под достоинството ни да ги коментираме. Писани да гледаме как се тормозят и квалифицират с обидни, нецензурни изрази и клевети журналисти. Писани да гледаме агресивното отношение на един народен представител към полицията и всички останали институции. Писани да гледаме как се нападат граждани по малките часове на нощта от група биячи. Ние мислим, че такъв човек не може да оглавява каквато и да било държавна комисия, още повече по етика. Искаме незабавно да освободи този пост. Искаме той да бъде съден за всички клевети, квалификации, обиди, лъжи и агресивни действия, които се е позволил спрямо всеки гражданин на Република България. Информираме всички потърпевши и засегнати от него, че за завеждане на гражданско дело депутатския имунитет не важи и призоваваме всеки от вас да заведе иск, както ще направим и ние. Що се отнася до господаря на ефира, за 10 годишната ни история винаги сме правили всичко, за да бъдем обективни. Смятаме, че сме отразявали винаги всичко обективно и вашето поведение дори, господин Сидеров. Друг е въпросът дали ви харесва или не. За ваша информация ще кажем, че никога не сме излъчвали платени поръчкови материали. Винаги сме го правили безплатно, защото просто ние не толерираме подобно ваше поведение. Отношението ви към хората, езика и стила ви, както и изкривеното ви разбиране за морал. Не харесваме дори и псевдопатриотизма ви. А ние сме от тези хора, които вярват във всички тези ценности. Дано един ден